Осъзнаването в биодекодирането е синоним на: спомни си какво си изживял и какви емоции си имал, за да го осъзнаеш, за да го разбереш, за да го освободиш. Важно е осъзнаването на конфликта на преживяното. Откъде идва емоционалният шок, виновен за заболяването. Много е важно да изразим това, което чувстваме в даден момент. Това е, което не ни позволява да се разболяваме. Това е начинът, по който изгорелият бушон, оная червена светлина, да засвети пак със зелен цвят. Понякога изцелението ни изглежда лесно, но в повечето случаи не се струва доста трудно, защото голяма част от хората започват с претексти, с извинения, с оправдания, за да не оздравеят. И фактически, ако не са способни да се замислят и да си спомнят, не показва, че нямат голямо желание да се излекуват.